Здравейте отново, уважаеми зрители на BeOne Be Action TV от залата на Национална спортна академия в София, откъдето всеки момент очакваме да чуем и ето го е него, първият серийски сигнал за втората част от сблъсъка между Левски и Черноморемания след първото по време 2-0 за варненския тим след попадението на Костич във втората и на Радев в 16-та минути. Следи на тази среща са Иво Ценов и Димитрина Милкова, делегат на Българския футболен съюз Дойчин Бахов. Добре ще различават и двата тима. Левски цяло в традиционния си син екип. Черноморемания в оранжево. Черно-оранжево. На вратата за маняците с номер 21 Станислав Иванов. Пред него капитана Стойков с номер 17, Костич 8, 12 Кара Георгиев и 4 Дима Жълчук. За Левски на вратата с номер 12 Тодор Малинов. И пред него 23 Бахъров, 24 Спасов, 2 капитана Дани Несторов и 9 Светозар Табаков. Продължава се с тези сипани топки Станислав Иванов, макар че да вижда, че не носят успех. Дани Несторов сега със сигурност ще очакваме по-агресивна игра от страна на сините. Несторов силен се оказа този пас към Табаков. Три резерви има на свое разположение наставникът на Черноморемания Милош Тодорович срещу 5 за Николай Михов. Един от тях обаче мисля, че се контузи най-дълно, получи травма в коляното. Сега отново Влади Бакаров. Подаване бе това към Спасов, който обаче бе малко по-напред от топката. Няма какво да губят играчите на Левски. Сигурно ще и рискуват повече. Пламен Стойков сега. Твърден е точно, дали пък нямаше и рикошет. Точно така, корнер за варненския тим. Кара Георгиев почти от нуля въгъл. Никакъв шанс, реши да стреля все пак, не точно. Едно. Виждаме схемата. Преса. Влади Бахаров сега опита пред човек. Юли Спасов застана пред Станислав Иванов да му попречи, но въпреки това стража на варенци лови топката без проблем. Костич. Дясното крило. Шут на Костич. Доста така умисъл имаше в това негово изпълнение. По земята. Не видя добре Тодор Малинов в топката и за него в късмет облиза градата. Сега удар на Спасов, отново намеса на варненския вратар. Дима Жилчук се бори там по страничната линия с двама съперникови играчи. Със сигурност тече много бързо времето. Виждаме сега колко напред е влязъл вратара на Левски. Тодор Малинов ще се опита да им помогне в разиграващия план. Табаков. Малък ъгъл. Отлично заставане на Станислав Иванов. Към Влади Бахаров. Той към Спасов. Успя да центрира, но трудно бе това за засичане и за овладяване. Изминаха 2 минути от това второ полувреме. Опит за териториален натиск на Левски. Без реални ситуации. Георгиев доста опасно е Жълчук там да разиграва пред собствената си врата. И видяхте какво се случи. Корнер от синьо. Или не. Решението е топката за Мания. Поредния неточен пас от ръка на Станислав Иванов. Дани Несторов сега оказа се в добра позиция. Върли се Жилчук на шпагат. Спаси и възможност за Черноморемания. Двама на един. Пламен Стойков и Кара Георгиев. Не успя Стойков да подаде. Все пак успя да дублира. Вратаря на сините сега добре извежда Дани Несторов. Сега пак възможно за Левски. Дани Несторов сам срещу вратаря Станислав Иванов. И пропуски за домакините. Ето по един пропуск за двата отбора последните секунди. Стъпи известно оживление. Виждате кога се играе на бързи обороти. Няма как да се върне противниковият тим и се остават пълни пространства, възможност за стрелба, докато при тези постепенни атаки не се случва нищо.
сега доста добро виждане на Марко Костич. Видя, че е излязъл, напуснал вратата си Тодор Малинов и от центъра се опитва дори зад централната линия да го прехвърли. Високия Пламен Стойков, господаря на втория етаж, обира всичко във въздуха. Жълчук сега отстъпва мястото си на Драго Младенов. Смяна и в Лески. Данаджиев на мястото на Дани Несторов. Карагеоргиев. Спасов за Левски. Няма как да пробият. Там трима са го затворили. Успява в последния момент. Браво на Илян Спасов. Не очакваха, че ще промуши топката между трима играчи в оранжево. И Данаджиев бе също близко до попадение. Браво на Илян Спасов тук. Бори се до край. Нарушение тук. Шут сега на вратаря Тодор Малинов, който се е включил като полеви играч. Протестират за нарушение играчите в оранжево срещу Драго Младенов. Няма такова според съдиите. Данаджиев към Табаков. Между краката на Младенов, доста опасно топката бе насочена към ъгъла. Разтегна се тук Станислав Иванов. Много добре се справя на вратата, но с тези негови подавания. Сега отново стража на сините като полеви играч. Табаков към Спасов. Нарушение на Пламен Стойков срещу Илиян Спасов. Признава се капитана на Варненци. Вдигна високо ръка. И избързаха тук. Можеха да разиграят много по-спокойно. Извинява се Табаков сега на своите съборници. Опитват да пресират играчите в оранжево. Стойков иска топката. Ударя високо в трибуните. Пред се е включил, опасно рискува и сега отлична възможност. Илиян Спасов много технично чукна топката в наказателното поле, успоредно на голнията, но Табаков явно не очакваше такъв хитър извеждащ пас. 25-та минута на двубоя. Левски се още губи с 0-2 от Черноморемания. Бакаров. Добро като замисъл, не толкова добро като изпълнение. Отново диалог между седята Иво Ценов и Милош Тодорович. Разминахме се тук на косъм. Здрава битка и до страничната линия. Рикошет и отново възможно за Левски. Табаков, здрава битка срещу него Младенов. Искаше отлично да продължи към Бахаров. Влезе той на скорост, но забрави топката. Виждам, че вече и наставника на Левски Николай Михов е прав. Нервно крачи в своята зона. Лош пас на Танев, затрудни максимално Пламен Стойков. Влади Бахаров, двама на един, възможно сега за Левски. Шут и отново последния момент. Да видим дали имаше намеса или топката. Не. Мрежата от външната страна се оплете. Заради едно неточно подаване, непредизвикана грешка, ето този играч с номер 5.
Не е много уверен в изявите си Георги Танев, но няма много опции пред себе си Милош Тодорович, така че сигурно го използва, за да даде отдих на тези, които стоят повече на терена. След които и Пламен Стойков спря да играе. Той помисли, че топът е напуснал очертанията. Две поредни грешки. Карагеоргиев към Дани Несторов. Хубав удар сега на Дана Джиев. Вместе се е възможно за Черноморемания. Грешка отново на Георги Танев. И сега ето виждате какво може да се получи. Бахаров сам срещу Станислав Иванов. Добре, че стража на варници застана отлично. Две много фатални грешки на Георги Танев. Представям си какво ще му чуя главата, като седи на скамейката. Не е сигурен на своите изяви и продължава да греши. От наглед елементарни ситуации, които обаче водят до опасност. Вече вратаря Станислав Иванов ги поправя за сега. Силен удар на току-що влезе Христо Николов. Далеч от истината. Първото хвърляне на вратаря на Черноморемания, което не води до нищо. Капитана на Левски се е върнал в игра, Дани Несторов. Нарушение на Марко Костич, точно пред сегата Иво Ценов. Не е съгласен той. Добра игра с глава на Жилчук. Радев тръгва напред. Забавен бе Дани Несторов. Увеличиха малко оборотите, но зачистиха и грешките. Отново Влади Бакаров. Че и вратаря Тодор Малинов отново и дава указания. Обаче не е включен в атаката. Стои на своята позиция. Несторов, хитър пас към Данаджиев. Слаб удар, няма без проблем за... Без коментар остава вече тези хвърляния. Много добра атака на Левски. Илиан Спасов с части от секундата закъсня. Със едно докосване между Дани Несторов, Бахаров и Спасов. Последния сгреши. Драго Младенов с номер 11 е влязъл. Сега чух, че ще има промяна в схемата от 3-1-2-2. Питват се с различни ходове да възстановя статуквото. Възможно сега за Жилчук. Стреляне точно. Не му върви стрелбата днес. Илиан Спасов. Бакаров овладя с помощта на рикошет. Много силен удар на Дани Несторов. Право в главата на Станислав Иванов. Късмет тук за стража на варненския тим. Отново почивка за капитана на Левски в игра Дана Джиев. Корнер за сините. Засуети се Дана Джиев. Бахаров без коментаря този удар. Ако
Жилчук. Към Станислав Иванов. Няма да се откаже явно. Жилчук обяснява, че е играл за топката, точно пред Димитрина Милковста. Тази ситуация, тя е категорична, че има нарушение. И 9-та минута на този двобой. Още 11 минути до края. Черно море мания продължава да води с 2 на 0 на състава на Левски. Влади Бахаров сега. Остър шут с левия крак. Не се разбраха отново играчите в синьо. По-малко игрови минути, но не е на 100% готов. Нарушение срещу Жилчук. Марко Костич се връща в игра. Спасов сега ще изпълни страни. Отново Бахаров без подготовка с елемент на изненада, но е точно. Заръща се и капитана Стойков за Черноморемания. И Георги Танев с номер 5, като определено е също голям длъжник. Приполови се това второ полувреме, което ще бъде и последно за сезон 2019. Шампионата ще се подови на 4 и 5 януари със срещу 9-я кръг, който разбира се отново ще надавате пряко ефира на Билами Екшен ТВ. Сега Станислав Иванов. Протест тук. Бурно спорва това решение на Иво Ценов. Капитана Пламен Стойков ще има и жълт картон. Станислав Иванов. Много така ситуация спорна. Жълтия картон е за вратаря Станислав Иванов за нарушение срещу Юлиан Спасов. Много важен момент в матча. Нека да видим още веднъж. Игра за топката Станислав Иванов. Определено с ръката докосна топката. Затова и спорят играчите на Черноморемания. Аз съм далеко от ситуацията. Възможно да е закачил и играча в синьо. И именно затова съдията да покаже този жълт картон. Сега след тези протести Милош Тодорович е на терена. Също недоволен от тази ситуация. След кратко спокойствие отново нервни изблици тук в залата на Национална спортна академия. Кратко съвещание между двамата съдии. Не са доволни от Черноморемания. Заобиколили се те съдията Иво Ценов. Нека да видим още веднъж. Да, игра за топката, но като че ли закачи играча в синьо. Ами дискусионно е решението. Все пак съдиите решават. Не е съгласен Милош Тодорович. Влади Бахаров пък е взел топката. Явно той ще изпълни наказателен удар за Левски. Отлична възможност за сините да се върнат в мача. От 10 минути до него е край. Да видим сега Влади Бахаров срещу Станислав Иванов. Персонален двубой. Продължава да спорват. Внимание.
без проблеми. Влади Бакаров намалява тук резултата в тази 30-та минута. Става 1-2 и сините вече много близко поне до равенството. Да видим сега дали ще се успокоят страстите. Пламен Стойков. Със сигурност този гол ще даде крилена на Левски. Марко Костич към Пламен Стойков. Блокиран бе той. Голямо викане на терена. Какво толкова си говорят. Най-вече Карагергиев. Костич. Костенслав Иванов. Нямам думи просто за тези него изпълнения. Нямам друго обяснение, освен че са му дали да указания така да действа, тъй като 99% са грешни. Изнява шут на Георги Танев. Охлади се страстите за малко. Да видим до кога обаче. Голям Спасов. Добре проби, много плътно до него обаче бе Пламен Стойков. Внимаваше и сложи крак точно преди стрелбата. Карагергиев отново се построи към сините. Нищо чудно скоро да ни цветят в жълто. Дани Нестор се е завърнал за Левски. Майстор за сините Бакаров. Сгреши сега възможност. Пламен Стойков задържа, забави се и пас към невероятният пропуск на Марко Костич. Ще стане герой в този матч. Сам бе оставен. Ето това вече е матча. Разиграха се и двата отбора, защото трябваше да чака 30 минути. За да вдигнат оборотите. Влади Бакаров. Нарушение сега на Илиан Спасов. Срещу Карагергиев отново скачат играчите на двата отбора. Жълт картон за Илиан Спасов. Ще се извини на Карагергиев. Подава му и ръка. И случва се все пак. Има такива единоборства в футзала. Предлагам голям дръзнител е Карагергиев. Жълчук. Също с доста пропуски днес. Пламен Стойков. Отлично вълняване на гърди. Добра техника. Двама срещу него. Добре гардира. И тук грешен пас на Жълчук. Затрудни максимално Марко Костич. Бързо особено капитана Дани Несторов. Можеше Карагергиев да пресече сега. Отново в атака се е включил стража на Левски. Тодор Малинов. Влади Бакаров. Към Дани Несторов. Отлично изпълнение и гол за сините. Юлиан Спасов. Това беше много добра атака. Тази 32-а минута. Само за 2 минути Левски изравнява резултата. И интригата отново се завръща тук в залата на Национална спортна академия. Трябва да признаем отлична атака за Левски. А и публиката виждам, че се е увеличила в залата. Да видим сега отговора на Черноморе Мания. Получиха тежък удар, 2 гола за 2 минути. Как ще реагира Милош Тодорович? Нарушение отново на Спасов, който преди малко получи жълт картон.
Трябва да внимава играч с номер 24. Веднага бе заменен, разбира се, Николай Миков реагира. Като може да бъде останен. Пламен Стойков. Остава изпълнението на Марко Костич. Много мощен шут. По посока на вратата. Над напречната града обаче. Успя Левски много бързо след слаба игра предимно с по-голямата част от двубоя за 2 минути, 2 гола. А маняците след доброто начало постепенно също позатвориха играта, но бяха наказани. Със сигурност ще чуем коментари за този наказателен удар на Влади Бахаров в 30-та минута. Сега обаче доста рисковано връщане именно на Бахаров към вратаря Тодор Малинов. Жълчук посегна опасно. Топката не бе напълно обладяна. Така претенции за времето, че не е спряно от страна на Черноморемания. Уточнение сега за фаловете в двата отбора. Ще бъде повторено изпълнението. 7 минути и половина до края на тази среща, която определена за дерби на 8-я кръг. Националната лига по футзал. След като губеше доста време, Левски успя да се върне в матча с два бързи гола на Бахаров. 30-та и на Юлиан Спасов. 32-та и сега равенство 2 на 2 на таблото. Дани Несторов претендира, че има нарушение срещу него. Няма такова според съдията Иво Ценов. При това развитие на нещата Левски ще запази втората позиция в класирането. Ако така завърши матча, разбира се, с 12 точки. На две след лидера Черноморе. Трети 17 ще имаме с сега Черноморе Мания, четвърти с 8. Казвам условности при този резултат. Сега видим тук. Да, опасно влезе Табаков в краката на Станислав Иванов. Наруши правилата. Няма какво да спори. Играят се с огънят от варненци. Костич. Към Пламен Стойков. Не очакваше такъв подарък, толкова да не е покрай него. Кара Георгиев ще вкара топката в игра към Стойков. Технично преодоля Влади Бахаров между краката. Не бързат играчите в оранжево. Не спря добре Пламен Стойков. Загуби Марко Костич. Много Влади Бахаров. Шут. Костич и пред вратаря се Слав Иванов. Ударът бе на Николов. Поредното разбъркване пред Барнецката врата. Дани Несторов. Джиев. Хубаво смени посоката Николов. Нямаше него съотборник. Рикошет пропусна сега да бъде изведен Джилчук. Греда, удар с глава и от гол линията изчиства Георги Карагеоргиев. Ядосват се в синия лагер. Има защо. Дани Несторов добре смени посоката. Дана Джиев. И вратаря във топката. Прекрасна възможност за Левски. Така е, технично бе изиграна тази ситуация. Гредата, след това отбол линията. Жълчук.
с тяло добре затворено от Николов. Почива Пламен Стойков, на негово място Радев. Илиан Спасов получи добре топките. Териториално преимущество за Левски. Бахаров задържа. Добър пас, центрирани възможности. Драго Младенов се намеси в последния момент. По-малко от 5 минути вече до края на тази среща. Равенство. Левски срещу Черно море Мания. 2 на 2. На косъм бега открадна топката Жилчук. Чуват постепенно нападение във Варненци. Радев нескопосено от играването. Възможност за контра за Левски. Много, много силен пас на Николов към Даладжиев. Критичка на Радев. Отново игра добре с топката, игра чрез номер 10 в оранжево. Данаджиев. Сам срещу трима. Костич ще отнеме ли топката? Да, от нея е възможност сега за Черно море Мания. 2 на 1. Грешен пас на Костич в много важен момент. Удар и прекрасен плонш на Станислав Иванов. Отлична реакция на варненския вратар. Виждате какъв шанс пропуснаха. Бърза контра и ако Костич бе намерил Радев, оставаше сам в отлична позиция. Най-вероятно ще да се разпише за трети път във вратата на сините, но не се получи. Технично отиграване на Юлиан Спасов отново, което се разигра през второто по време. Докосната бе топка от играч в оранжево и отново корнер за Левски. Влади Бахаров. Опасно тук дублира Николов. Много технично. В последния момент бе блокиран от Драго Младенов. Дани Несторов хитро искаше да прехвърли излезе да го пресрещне Станислав Иванов, но той направи блокада на волейболен език. Успя да отклони топката. Много добър матч на вратата, пак казвам, на Станислав Иванов, но с тези топки в предни позиции, които са тотално загубени. И прекрасно изпълнение от волена Табаков. Пълен обрат. И каква радост в синия лагер. 3 на 2 за Левски в тази 37 минута. От 0 на 2, 3 на 2. Табаков отново показа реализаторските си качества. Само за 6 минути отборът на Левски стигна до пълен обрат. И Милош Тодорович отново е принуден да вземе тайм-аут. 3 минути и 44 секунди до края на тази среща, която със сигурност ще има и фартен край. Виждаме преди гола положение за Левски. Ето техничното отиграване на Дани Несторов. Градата удара с Николов с глава и Карагеоргиев изчисти. Пломжът на Станислав Иванов. И отличното изпълнение на Спасов, което вече бе спасено отново стража на варненци. А това е гола на Табаков, който нямаше видимост вратаря на Черно море Мания и през покрай тялото на Драго Младенов бе преодолян за трети път. Да видим, ще рискуват ли
маняците. Да, Карагеоргиев в ролята на жокер, Станислав Иванов напусна. И няма какво да губят наистина. Милош Тодорович е показал, че мой чуж този вариант. Видим сега петима поливи в оранжево срещу четирима в синьо. Жилчук, Костич, Стойков, Карагеоргиев. Марко Костич. По-малко от 3 минути. Карагеоргиев отлично пространено центриране и закъснява, сложи крака си там Пламен Стойков. Това със сигурност бе равен резултат. Наистина много болезнено да водиш с 2 на 0 през голямата част от боя. 2/3 и накрая да загубиш 2 на 3. Има обаче доста време още. Но пък при една евентуална грешка на играчите в оранжево, празната врата може да бъде наказана още веднъж. С точен удар от играч в синьо. Да видим. Костич. Жилчук. Добре се пакетирали играчите в сини екипи в дефанзивен план. Отново Марко Костич. Това определя как ще мине атаката. Изстрел сега на Карагеоргиев, изненадващ. Две минути. Върна се вратаря на Черно море Мания. Сега пък сините в атака. Не знам защо рискува така. Дани Несторов сам оставен непокрит. Милош Тодорович скара се за пореден път на Станислав Иванов за тези негови изяви. Не само губят време играчите от Варна, но и кое лесно предоставя топката на съперника. Милош Тодорович бесен сега на Драго Младенов. Бакаров. Играе се и той със огъня. Отново ще се рискува тук. Минута и 41 секунди. Известен е хаос в оранжево тук. Има Жилчук, много технично преодолява Табаков. Да видим как ще продължи атаката сам. Пробива по лявото крило, опасност и от гол линията чисти Юлиан Спасов. Още една възможност пропилена от играчите в оранжеви екипи. Имат време още. Виждате 3 на 2 за Левски срещу Черноморе Мания, след като губиха 30 минути с 0 на 2. Отново рискува. Милош Тодорович, Карагеоргиев, Черноморе Мания без вратар. Костич. Към Карагеоргиев трябва да побързат малко обаче с тези разигравания. Между тях двамата нищо не се променя. И отлично изпълнение на Пламен Стойков, кой ако не друг в тази 39-та минута изравнява резултата капитана на Черноморе Мания. Драматичен развой. Сега пък прекъсване за Николай Михов. Но пък той ще рискува в тези последни 69 секунди.
Наистина успяха настойчивост, но най-вече доброто пласиране на капитана Пламен Стойков, който отбеляза хетрик с нощи срещу УНСС. Сега отново се разписа и то в много важен момент. Дали пак няма да стане свидетели на две равенства в днешния осми кръг. Попадението на Табаков за 3 на 2. Ето пропуска си преди минути на Стойков и точно тук мисля, че беше подаването към капитана. Виждате какъв лична ситуация успя да се измъкне от Бахаров и да прати топката в мрежата за трети път на Левски. Последна минута на този интересен и много спорен двубой. Левски започва от центъра. И веднага вратаря Тодор Малинов в ролята на нападател. Да видим сега. Варна ще се брани. Левски ще атакува. Също така е рисковано. Един грешен пас. Ето сбъркаха сега сините тук. Виждам, че се връща вече Малинов на вратата. Ще търсят ли успеха до последно маняците или ще се задоволят с равния резултат? Да видим. Жилчук не стигна топката до неговия съотборник. Много силен пас към Влади Бакаров. 40 секунди. Георгиев към Марко Костич. Трудна топка, успя да я задържи към Пламен Костов. Прекрасна възможност сега, обаче много добре излезе вратаря на Левски Тодор Малинов и спаси много опасна ситуация. Карагеоргиев отново. Марко Костич срещу Бахаров там. Затворен Табаков. Добра игра на Дима Желчук. Намеси се добър пас на Пламен Стойков към Карагеоргиев. Марко Костич тръгва напред. Тук ми струва, че имаше игра с ръка. Бе подмината. Пламен Стойков двама срещу него. Успя да намери Карагеоргиев. Ще успее ли да стреля той шут? И гол за Черноморе Мания. 5 секунди преди края. Каква драма. Каква драма. Карагеоргиев в последните секунди явно ще донесе успеха на Черноморе Мания. Не се отказаха до последно маняците и Милош Тодорович е така пред нервен срив. Бих казал 5 секунди за Левски. Ставали сме свидетели на какви ли не обрати, но наистина този матч ще бъде достоен завършек на сезона. Бакаров, Юлиан Спасов, няма много време за стрелба. Шут и това бе всичко. Черноморе Мания победи драматично Левски с 4 на 3 в дербито на 8-я кръг Националната лига по футзал. А докато наблюдавате най-интересните моменти, ще се опитам да чуя и да взема мнението на двамата треньори. Вече бих казал щастливия наставник Милош Тодорович. Късна драма. Честита победа. Мерси. Честита победа, али било е јако трудно пак да не, сад е победа Бихсмо, ни е загуба. С оваким суđенјем у Софија нема што да се тражи. Ми да имамо такво суđење во Варна, ми би имали 30 точки из 5 кола. Сепак, од 2 на 0 допуснахте обрат до 2 на 3. Pa da, ekipa pak sa mali broj futsalista, ekipa psihološki pada kad se ovakva duspa sviri. Čestitam na momčeta jer su dali 200%. Trudno je 6 futsalista, 7 da igraju u 2 dana, 2 meča. Čestitam i na domakina, dobar prijem. Oni ljudi ništa nisu krivi za ovakve suđenje.
какво да очакваме от Черноморемания през 2020 година? Па да очакваме голем напредък. До сега е било познаване с екипа от януари, кречем на 2 януари с тренировките. Сад момчета заслужа на почивка. Очекуйте голем напредък и надамо се да довеждаме нови футболисти. Благодаря. Успех на Милош Тодорович. Сега очаквам и наставникът на Левски, господин Михов. Трудно се говори явно след такава драма. 2 на 0 стигнахте до 3 на 2, накрая пак обрат. Много интересен матч. Аз мисля, че няма от какво се срамуваме и защото е трудно. Ние дадахме всичко от себе си. Мисля, че доминирахме, особено през второто по време. Просто за мен резултата не е реален. На фона на това, което показаха двата отбора, мисля, че ние трябваше да победим, но това е футбол. Случват се и такива неща. Можем да кажем, че Левски проспа като че ли първото по време? Има го това, да. Първото по време бяхме по-лежерни, по-малко агресивни, но второто вече коригирахме нещата и мисля, че тотално надиграхме съперника, но просто мал шанс и може би и липсата на опит, която я нямаме на този етап, защото сме, както казах и преди, малко отбор сме. Все пак завършвате на второ място годината, би трябвало да сте доволни. Разбира се, макар че ние за нас второто място не е, за нас винаги първото е нашата цел, така че добре за... За това, което сме работили през тези няколко месеца, мисля, че е доста добре. Предполагам, че очакваме да видим до година още по-силен Левски. Със сигурност ще сме по-силни и се надявам тогава вече и точките да дойдат, не само играта. Благодаря, успех на Николай Михов. Това бе всичко от залата на Национална спортна академия, уважаеми зрители на BMB Action TV. Черноморемания победи Левски с 4 на 3 в дербито на този 8-ми кръг. От мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.